Маги, Георги и Мартин са три от децата, които този четвъртък ще се представят на сцената на пленарна зала по време на областния фестивал на единствения в Европа пътуващ детски спектакъл като звездите. Той ще събере талантливи деца от област Русе, които ще се изявят в песенното изкуство. Фестивалът преминава под патронажа на кмета Пламен Стоилов и за своето 14-годишно съществуване има реализирани над 2300 спектакъла. Това е последния областен фестивал на детския спектакъл. Ние тръгнахме точно от Русе през далечната 1997 година. Мога да кажа, че зад гърба си имаме десетки хиляди участия, но тази година приключваме с фестивалите и сдружението се отдава изцяло на социална дейност и работа с деца. Сдружение Вега работи основно с деца от малките населени места и социалните домове в страната, като им дава шанс да изявят и развият своите музикални таланти. Валенци се луле, валенци се луле, на зелено ли ваден. Пленувам онзи миг свещен, когато връщаме в оня ден. Когато бях един голям хлапак, когато имах много искрен смях. Каним всички на фестивал в четвъртък.